Tuhan, rambut cepung jai sokan masa, pisah depan varam unut masan, omotlu günler hep gelir aklına. Sen beni ömrünce unutamazsın. O mutlu günler hep gelir aklına. Sen beni ömrünce unutamazsın. Mektupları yırttık, attık diyelim.
resimleri yırtıp yaktık diyelim. Bir mazi var olursun her bir yanlışımda. Sen beni ömrünce unutamazsın be kara sevdalı. Unutamazsın, unutamazsın. Teşekkür ederiz orkestra. Sağ olasın.
Ça commence bien. Au bar kavisken. Au bar kapatsın kapıyı. Hadi gol başlayın.
Oye. Скъпи гости, събрали сте се днес, за да присъствате на сключването на гражданския брак между Нурсен Севдим Мустафа и Емине Фезиремзи, които желаят да сключат граждански брак. Ръвни се, извинявайте. Документите ви отговарят на изискванията. За да бъде сключен вашият граждански брак, е необходимо пред мен длъжностното лице по гражданско състояние в община Завет, пред вашите кумове, родители и гости, устно да заявите, желаете ли да сключите брак. Уважаема Емине, съгласна ли си да сключиш граждански брак с Нурсен? Да. Уважаеми Нурсен, съгласен ли си да сключиш граждански брак с Емине? Да. Сигурен ли си? 100%. Приемаш ли сама пред своята съвест, пред сълзите на твоята майка, която днес те мисли, да бъдеш ти най-вярната му спътница в живота? До утре ден, когато спреш щастлива и хвърлиш поглед към пътя извървян, да кажеш тихо, майко и родино, децата ми не сранят се от мен. Приемаш ли това? Приемам. А ти, младежо, решен ли си да укрилиш това сърце любимо с вярата за дружния ви път, да в часа на трудните минути не да трепти в страх и самота, а като лястовица вълна, крилата и до твоите да трептят. Приемаш ли това? Да, приемам. Моля вашето желание да бъде изразено писменно. Заповядайте да подпишете акта за граждански брак. Изчакай сега и той да подпише. Заповядай. Ето тук. Си снабжа. Така минете си. Бизбрак и шиаши ти кажа. Бизделва. И вие, кумове добри, присъединявате ли вашата воля към тази на младоженците? Да. Моля също да подпишете акта за граждански брак. Обявявам брака между Нурсен Севдим Мустафа и Емине Фивзи Рамис за сключен и действителен. Скъпи младоженци, до днес вие вървяхте по различни пътеки. Днес вашите подписи сляха тези пътеки в една. До днес всеки от вас имаше по едни родители, от днес ще имате по още едни. Обичайте и уважавайте родителите си. Те са тези, които са ви отгледали, отдали живота си за вас. Така ще запазите една стара българска традиция. Скъпи родители, вие отгледахте умни, красиви и трудолюбиви деца. Но ето, че днес тяхните крале пораснаха и те отлитат от родното гнездо, за да свият своя собствено. С вашата голяма родителска обич, бъдете им винаги опора в живота. Скъпи кумове, вие сте приятели на младото семейство, затова те ви гласуваха това огромно доверие да станете свидетели на тяхното бракосъчетание. Но това, освен приятелство, е огромна отговорност. Затова, макар все още да нямате съвместен житейски опит, бъдете им и вие опора в живота и ги напъствайте винаги, когато имат нужда от вас. Добре. А сега кумата ще поднесе пръстените на младоженците и нека те сами ги поставят на своите ръце, защото от стари времена се знае, че това малко украшение, венчалната халка, се дава с думи за любов и разбирателство. Пас, Емине, пас! Еми! Тя е готова! Браво! Молчиво!
Kortimo! Kortimo! Ja počujem, že to má pieru. Už čaká, ani ide je chvrle tá pandelka. Prosím, daj pandelka tá. Te pakovky ti bijako službeni. Što su zeljeno i za tu? Nema značenje. Колки ти бяха свързани с тая панделка, а тая е доста късна, което видно. И не искате да я поделяте с другите. Но аз ще зареза панделката на малка парченца и ще я дам на кумовете. А те от своя страна, в разгара на тържеството, ще раздадат на младежи и девойки, които все още не са сключвали граждански брак. И нека те час по-скоро да последват вашия пример. А сега кръстникът ще налее по глътка вино за първата семейна наздравица между младоженците. Да не отца по-късна. Кукети или не? Крищи кукети не бри, или не? А, така. А, дърна това. Ми е много да съм. А, ето, висто са сапия вина. А, подаем чаша. А, че се спробира? Така, кръстника малко се престара с шампанското, но вие път трябва да се понапъните и да го изпиете до дъно. А свекъра ще дойде и ще проследи тая операция. Да, аз съм окачествител. До дъно. До дъно, до дъно. До дъно. До дъно, до дъно. Сладко семейство е горчило. Ичи, ал, обичи. Пиде се, не пи. Готай, готай. Готай, готай. Дай малко чашка. Тя чашката. Не ти хареса. Няма да ги хвърлят. Няма да ги хвърлят и чашките. Сега булката не можа да се справи, но пък младоженица изпи всичко. Личи, че на баща си син. Личи, че на баща си е син. За това. Ти ще обърнеш твоята чашка, а той ще преброи колко капки ще капнат от чашата. Къде да я обърне? Е, така обърни. Купа. Две паднаха, три. Четири. Аз ги изброих. Пет. Пет капки капнаха от чашата на младоженица. Татко ти чака пет внучета от тебе. Най-малко. Браво. Аз се оплаших, Катя. Аз зато и ги увелича. Дай ти чашка. За те. Няма фамилия, това дива. Това да правим. Частна детска града. Вещи. Уважаема Емине, от стари времена се знае, че жената е пазителка на семейните ценности и семейното огнище. Затова на теб, като млада госпожа, връчвам вашият първи семейен документ, удостоверението за сключен граждански брак. Така, а сега, елате да видим свекървата какво ще каже. Елате двамата на сам. Ти, майко Монкова добра, отгледала такъв голям юнак, довел в къщата ти, днес отмяна. Кажи пред мен и всички гости в тая градинка, приемаш ли я тази девойка за твоя мила дъщеря? Да. Сега наобратно към твоята майка. И ти, майчице добра, отгледала това нежно цвете, което днес под булоплиза, а утре в скута си ще залюлее рожби свидни и мили. Приемаш ли избранника на твоята дъщеря, за твое чедо, за твой син? Еми, молите. Еми. Така. И аз сега и към кумовете да се обърнем. Те ни приемат. Айди към кумовете. Не си щастлива. Видиш ме си в останалата. Айде, йобше, срукне се. А сега ще помоля двете майки да дойдат и да захранят младоженците с хляб. Сеника, заповядайте вие. Захранете младоженците с хляб и нека те да знаят и помнят, че никой не е по-велик от хляба. Тъка за огър? Нас хубавам кошница и ще не лязам, а тъй малко... Кошница, бако, сеско! Гелиара възмач, насачил е. Не, кошница, ларушо! Чакай, залъците, които ви откъснаха двете майки, бяха доста големи.
Сега трябва да ги заръчите 40 пъти в устата си. И ако не се задавите, това означава, че никога няма да се скарате с тях. Но, тъй като едната от майките много командва, Сениха къде избяга? Тя се тръгва вече. Сениха, ти трябваш. Нейните организации ни свършват, не знаеш. Начало на хилатока. Нали ги нахраних макар? Чакай, нали те трябва да те нахранят сега? Ела тук. Сега вие ще отчупите по едно парче хляб. Колко съм гладен. И ще захраните двете майки. А, така? Бата ли сега това питка, е бил ми? Че хубава питка. А, така? Сега, знаете ли защо захранихте двете майки? Не, не знаете. Вие не ги захранихте. Вие се опитахте да им запушите устата, но тая, която си говори, продължава да си говори. Но дано от днес нататък само сладки думи да чуват че от нея. Мерси! А някой са да наряваме на всички денят. Yes! А те съм се обмерлишки, не? Скъпи младоженци, уважаеми кумове, уважаеми родители и гости, от името на кмета на община Залик, от мое име, ви желая весело изкарване на днешния празник и до нови срещи на следващия още по-радостен ритуал. А сега може да се обърнете и да приемете поздравления от вашите родители и гости. Застанете ли сега и да ви честитят. Как да минем? Не ли да застане? А, така, застанете така всички да минат да ви честитят. Шинделени бюле, ще и сую. Чакай, че му залепна ръката на Бойта. Аз ще го изпреваря всички. Мерси, мама. Това е салата. Салата. Да, не бе, пожалуйте, това бурда бе си. Сега по честито, официално, честито жена. За булката. Ама, мушки, али? Thank you.
Президент келер. Не
Mamă, te plec tot ce Haide! Haide, îmi digă! Ca să căciși gore, ca codă, fac si străscă, nu am întrebat. Pisarne sa dava i vjerne vjasio. Babiću, babiš ti, stine! Bravo, vam treba! Evet, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Krasnik adı mı? Şampans, mampans, kuşeler için mi patladı? Şarkı olsun. Evet, güzel bir şarkı. Ondan sonra şampans mı diye bilmem ne. Ondan sonra yapacağımışlar. Gelin almış gidiyorsun, bana hadi gidiyorsun. Falan sana gelsin. Gelin olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun. Sakın anlama diyorsun. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Sakın ağlama diyorsun, ağlamak elde değil. Saçlarımdan sırma teni, bedenlik üstün tatlı dil. Saçlarımdan sırma teni, beden sussun tatlı dil. Dün benim dişim, bugün I'm not afraid.
Damla dökülsün gelsin.